42-годишният строителен предприемач Свилен Антонов живее в фамилната си къща в Княжево заедно със своята съпруга и двете си деца. Семейството води съвсем нормален живот, но има и един сериозен проблем – наднорменото тегло. Майката Веселина обича да готви често и в големи количества. Като ни видите, си личи, че си обичаме да си похапваме. Тя, моята жена, не работи и има време да готви по няколко пъти на ден. И тя с това ме спечели. Аз затова я взех, защото готвеше ужасно вкусно. А и децата много харесват как готви. Малко са понапълнени. Току-що ми се обади класната на Пепи. Бил припаднал в часа по физическо. Закарали са го в болница. Изключително съм притеснен. Мразя това физическо. Накараха ни да бягаме 100 метра. Всички ми крещяха: по-бързо, по-бързо. Опитах се да ги бягам, но... Не искам никога повече да влизам в тия часове.